Нека да се молим. Благодаря ти, Небесни Татко, за Твоята любов, която ти освободи към нас. Защото е писано, че ти толкова много обикна света, че даде своя единороден син, за да ни погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Аз съм приел Исус и аз приех вечния живот. Благодаря ти, Боже, че Твоя Син, моя Господ Исус Христос, заклани агнец, понесе проклятието, увисвайки на дървения кръст. Благодаря, че Той взе моето място, за да умие греховете ми и аз да получа благословението. И аз вярвам, че това е реално. И аз изповядвам. И аз прокламирам, че аз съм преминал от смърт в живот, от проклятие в благословение, от болест в здраве, от бедност в изобилие, защото Исус ме пресели от царството от тъмнината в своето славно царство, което е правда, мир и радост в Святия Дух. Аз съм наследник на Бога и на Божиите обещания, защото не съм приел дух на страх и не съм отново под робство, но съм приел дух на усиновление. И затова те наричам татко. Ти си моя татко. Не само на моя Господ, но и мой личен татко. И ти ме обичаш и ме направи свой наследник. И сега в името на Исус, мой Господ и Спасител, аз обявявам на духовния свят, че аз съм Божий син, Божий наследник, сънаследник с Исус и наследник на Бога. И аз съм наследил вечен живот. Аз съм наследил здраве, дълъг живот, благословение, богатство, абсолютно всичко, което Исус изработи за мен на кръста. Аз приемам тази размяна чрез вяра. И аз ти благодаря, Исусе, че ти прие моя грях, приемайки моята паднала природа, че ти прие смъртта ми и проклятието ми, а ми даде вечен живот и благословение. Затова, Сатана, в името на Исус, ти се съпротивлявам и с властта, която имам, разрушавам всяко проклятие в моя живот, наследствено, самонанесено, изпратено от магиосници. Разчупам го, разрушавам го и аз прокламирам и декларирам, че аз съм благословен и че никакво проклятие не може да има власт над мен, защото Исус го понесе, а на мен даде вечен живот. И аз приех Божия дух и Божията любов изпълва сърцето ми. Отвърлям всяко омраза, всяко лицемерие, всяко ласкателство, всяка нечистота, всяко удумничество. И аз пожелавам с цялото сърце Божието Слово като чисто духовно мляко. И аз израствам чрез него към спасение и вечен живот на моята безсмъртна душа. Благодаря ти, Господи, че аз съм бил послушен в Твоето присъствие. Но аз декларирам, че много повече ще бъда послушен, дори когато не усещам Твоето присъствие. Защото вярвам и знам, че Ти си в мен и Ти си с мен. И нищо и никой няма да ми повреди. Благодаря ти, Боже. Отдавам ти цялата слава в името на Исус. Амин и амин. Слава